Пискахте и ето най-накрая остави Гренландия на Уира. А и сега наближава лятото, така че съм се запътила към Иран. Дадох им 2 седмици им дадох за отговор. И ги гръмна на кой? На третия ден. Това е защото имах предчувствие, че те ще започнат първи. А и сега започва операция. Виж какво яко име съм измислила. Епична ярост. Това е много яко, това е като Супер Сейян. Ама да знаеш какво тъпо име са измислили Израел? Ревящият лъв. Те се го взели от нас. Да, от гербато. България и без това вече поведе цяла чужбина поведе. В какво? Сметките за тока. Обаче те не разбират, че аз го правя за доброто на хората. Обещала съм си от новата година, че ще стане известна като миротворител. И ще пускам ракети, така де фойерверки над всички държави, дето си харесвам. По повода с ракетите, ние имаме нова ракета. Носителят на прогресивна България, Румен Радев. Аз разбрах, че и заведение имате на същото име. Доста готино място. Какво стана с ракетите, дето бяха изстреляни срещу Турция, бе? Добре, близо до Турция. Така, да се върнем на важната тема. Вие сте прости и изобщо не разбирате всъщност аз какво правя за Иран. И я вижте Венецуела колко добре се развиха. Всичките политически затворници бяха освободени. Да, ама инфлацията нараства и 78% от населението са бедни. И понеже все още ме питат за това аз как виждам да приключи войната в Иран, ще отговоря като пич, който страда от постнат синдром и ще кажа, че не съм готова все още взаимоотношенията ни да приключват окончателно, но се оглеждам и в други страни. Освен това, на мен целта ми е Змийския остров да стане следващия Little Сейнт Джеймс. България ще влезем в историята. Нали Джиро ди Италия се провежда при нас? И как върви с подготовката? Ние на едно момче, дето беше министър, го възложихме. Но нещо не вървеше много добре. Без договор, какво да очакваш? То до 8 май има време, по принцип. Какво стана с летището, дето ви го даваме под наем? Значи, испанците ни отказаха и това е единствената причина да използваме българското летище. Иначе аз, когато и да преценя, мога да си се върна в Испания и си тръгвам от тук и край с вашия експозър. Ясно ли ти е? То сега... Не беше това сме застрашени от Иран. Нали Иран казаха, че няма да ви барат? Толстой дед ви се закана от 100 години на него, не му вярвате и не се страхувате, а па той. Толстой, това старец, нищо не разбира. Значи, цялата ви работа винаги е била така. Нещо само единствено за тренда. А какво стана с инстаграма на Белия дом? Само лечите